човечеството е минавало през много страшни епидемии, през страшни моменти в историята си и е оцелявало. Сега искам да ви прочета нещо много, много, много хубаво от Фицджералд. Няма как да не е хубаво. То е едно писмо негово, заедно с Хемингуей, са в Южна Франция по време на испанския грип и малка част от писмото. Деня беше безкраен и пуст, сякаш бе окачен към небето в мрежа. Благодаря ти, че писат, пише на негова приятелка. Виждам въртележка от паднали листа да обикаля около кошчето за буклук през прозорците. Звучи като джаз. Празни улици, почти всички граждани се скриха в домовете си и то без причина. Сега изглежда модерно да се избягват обществените места. Дори и баровете, казах на Хемингуей това, а той ме удари в стомаха. В отговор го попитах дали си е измил ръцете, той не ги мие и дори не мислеше да отрича. Той смята, че това е обикновен грип. Чуде се кой го е излъгал това. Администрацията предупреди всички, че трябва да се запасим с необходимото за месец. Ние с Зел да си купихме червено вино, уиски, ром, вермут, абсент, бяло вино, шери, джин и не дай Боже бренди, ако се наложи. Моля те, моли се за нас. Ако можеше да видиш площада, изглежда страховито. Ужасявам се от проклетите възможности, които носи такова бъдеще. Дългия ден бавно се търкаля в уискито със сода, което все повече прилича на вода. Зелда казва, че това не е причина да се пие, но по друг начин писалката просто не се задържа в ръцете ми. Седейки на верандата, умислен, гледам през далечната линия на хоризонта, скрит в мътна мъгла и сякаш различавам безмилостно наказание, което отдавна се движи към нас. И все пак, в назъбаните очертания на облаците в залеза, забелязвам една единствена ивица светлина, която ме кара да вярвам, че ще дойде по-добро утро. Какво правя? Утре ще е по-добре, със сигурност. Аз предусещам. Невероятно и сякаш е писано днес. А искам само да ви кажа, че този ужасен испански грип, който е 1918-20, взема жертви между 50 и 100 милиона. Така че ще преодолеем и това и след 20-та година светът продължава напред. Вярваме, че утре ще дойде по-добро и аз го предусещам. Да гледаме в ивицата светлина. Точно така. Интересно е какъв ще бъде светът след това, защото сигурно ще има промени. Аз се надявам да е към по-добро. Аз лично сега се замислям за много неща, които съм взимала за даденост, въпреки че и преди това се опитвах да не е точно така, но аз като един инфлуенсър, който само граби, рекламира и прави някакви такива неща, сега не знам аз какво казвам. Идеята ми е, че ще бъде по-различно, трябва да бъде нещо по-добро. Има в интернет много призиви от различни популярни личности за това да мислим какво ще бъде след това и как то да бъде по-добро за природата, защото според много популярни личности, включително и според Идрис Елба, за който говорихме в началото на предаването, това е начин на земята, на самата планета да ни даде някакъв знак, че трябва нещо да се промени. Но какво друго мога да ви покажа аз с моите новини от социалните мрежи? Колеги, може да пуснем видеото на Гери Малкоданска? Защото важно е, аз като един човек, който си прекара абсолютно целият уикенд вкъщи, ядох толкова много, колкото не бях яла за дни преди това. За много хора се случва така. Просто някакви малки неща. Анди, аз отворих ходилник около 50 пъти сигурно и вратичката му се откачи, ако продължавам. Така сигурна съм. Да, това видеото да не пристигам. И тогава може да пуснем Рита Уилсън, съпругата на Том Хенкс, която показва страхотните си завидни рапърски умения. Знаете, че Рита Уилсън и Том Хенкс са в изолация, защото и двамата бяха тествани позитивно за коронавирус. По всякакъв начин се разнообразяват. Тя е наистина страхотна. Както си чете книга, изведнъж се пуска парче на Naughty by Nature, хип-хоп банда. You drew a picture of my morning, but you couldn't make my day. I'm rocking and you're yawning, but you never look my way. I'm looking down you, darling, in every single way. Your funny flow is on, and your green comes on the way. This ain't got shit to do with shampoo, so watch your head and shoulder. Whoa. Brother older, bold enough to fold you. Yo, I told you, arrayed afraid of what I made and played it with some funky twists of sage. I flipped and tricked, put that music in your funky bag. Triggers from the grill town, ill town. Some ask how it feels now. The deals that were real, so we're still round. Don't lamp with a freestyle phantom. Ain't trying to be handsome. Drinking what you're thinking, cause I'm vamping. I live and die for hip-hop. This is hip-hop for today. I give props to hip-hop. So hip-hop, hooray! Ho! Hey! Ho! Много яка. Много яка.
Освен, че е жена, актриса ли е тази жена? Ами, участва във филми, тя има и музикална кариера, даже преди да мисля, че в Испания ги завари коронавируса, когато тя е имала изпълнение... В Австралия. Да, в Австралия, извинявайте. Извинявайте, грешка на езика, да, в Австралия са. Но страшно много популярност набира това видео в момента в интернет. Даже коментирали се под видеото Ким Кардашиан, цялата и рода, всички връщи се в Америка, страхотна си, невероятна си. Наистина много яка. Да, да подчертая. Знаете, другото от биографиите на двете, като погледнеш нея и Мадона, ще кажеш, че нейната музикална кариера е много по-успешна от тази на Мадона. Да. Има нещо. Аз наистина съм изненадана за тези, които може би не са го видяли. В началото на предаването пуснахме едно клипче, едно от последните клипчета от профила на Мадона, където тя пее много така... странно, сюрреалистично, аз го сетя. Зарита Уилсън и така, за да се така национална гордост да ми изпълни, тя има български корен. Точно тя така. Е продуцент също така на великолепния филм «Моята голяма гръцка сватба». Чудесна жена. Браво! Така, и сега извинявайте, че не успях малко преди това клипче да ви го покажа, но ето е Гери Малкоданска, която пък се грижи за страхотната си, перфектна, невероятна, фантастична форма. Гледай с каква лекота подскача Гери Браун на нея. Да, браво, Гери. Виртуално потупане по рамото, да кажем, за теб. Това на какво правят хората? И ръченици играе. Не, важно е да използваме времето си ползотворно. Сега, разглеждам друго какво се случва в социалните мрежи и ето е Гвинет Полтро, която напълно сама си ходи до пазара и си купува естествено... Свещ. Не свещ. Тя си произвежда свещите, а си купува... Може да се свършили. От пазара някакви продукти за дома. И между другото под поста пише, че са били много... Не е имало толкова много хора, не е имало струпвания, за каквито се говори в щатите, че насякъде хората си ходят. Понеже имаш оплакване и в предаването обсъдихме, че има там все още не се подчинява толкова Манди, на ти правилата. Спокойно може да кажеш, че това си ти, която се връщаш от пазара. Да, виж, добре се прикрива. Да. Не е точно като Номи Кембъл по време на полета. Ако си спомняте, да. Показахме, тя беше навсякъде в социалните мрежи и по телевизията, абсолютно цялата да. Пакетирана. Но друго, което ми попадна пък от профила на Бритни Спирс, която е една от популярните личности, която е решила да подпомогне хора в нужда. Тоест, призива ти е, ако някой има нужда от нещо и нужда от помощ, да й пише на лично съобщение. Това е страхотно от нейна страна, но разумно ли? Как ще минеш, как ще обработи всички тези съобщения и призиви? Но пък друго, което прочетох, е, че Риана, която се занимава с мода, има си модна империя, тя пък е решила да подпомогне Барбадос, нейното родно място, което е екзотично и страхотно. Никога не съм била, дано някой ден в по-добри времена да мога да отида. С пари, с маски, всякакви дезинфектанти. Също един добър пример. Хубаво е, че хора с възможности в такъв момент решават да помогнат. Наистина това е добре и между другото и в България има такива случаи, така че хората, които имат възможности, аз ги призовавам, всеки кой с каквото може да помага. Аз опитвам да ви показвам в тази рубрика, сега вече като не мога да ви говоря чак толкова много за шоу-бизнес и събития, някакви сладки неща. И нещо, което ми попадна е, ето това дакелче, вижте колко е сладко, на което... има някакво разтягане или някакво нараняване на опашката и не може да я маха. Това му се е случило от прекалено много махане с опашка, защото и двамата му стопани си прекарват целият ден вкъщи от известно време. И просто нещо му се е случило на опашката. Да, имаше... Може просто да му е писнало, бе, Анди. Не. Имаше снимка как са го опоили, която реших да не ви показвам, защото не е толкова сладка. Както ви казах, аз искам сладки неща да се виждат сега. Та опашката му висеше и то беше малко е така за Майя. Но истински проблем. Аз пък само да кажа, че сега колегите ми казват, че някъде излязла пък информация, че това май не е реално писмо на Фицджералд. Аз не мога да кажа, че съм познавач на Фицджералд, въпреки че много го обичам,
както и Хемингуей, но тъй като съм чела и книги за тяхното приятелство, те се държат и точно за едно пътуване, описание на един млад мъж, който пътува с тях. Те се държат и пътуват в Южна Франция абсолютно по този начин. Бият се, напиват се един друг, сърдят се като малки деца един на друг и абсолютно ми прилича на стила на Фицджералд, без, пак казвам, да съм негов познавач, но все едно звучи прекрасно за тази ситуация. Вчера беше разпространено в социалните мрежи, така че... Криси, ти разбрали за големият скандал с Kanye West и Taylor Swift? Не, как съм го изпуснала това нещо? Аз не знам, честно казвам. Аз не знам. Преди доста време Kanye West пусна една песен, в която някои от лириките бяха малко груби към Taylor Swift, в която Taylor Swift, както абсолютно всички съм убедена в това студио, знаем, че е една от най-известните и най-заможни, най-доходоносни, най-печелищи, най-печелищи награди американски поп-изпълнителки. Та имаха една свада и понеже сега прекалено много се говори за коронавируса, техният момеджер, тяхната менеджерката на целият клан Кардашиан, Крис Дженър, е решила, че не може да се говори повече прекалено толкова много за коронавируса, а не за кардашианите. И е решила да пусне, така да се каже, да ликне едно СРС. Води ли се тази СРС разговора? Да, точно така, СРС разговора между Kanye West и Taylor Swift, което преди няколко години те бяха обвинили, че те са и казали за тази песен, в която малко я обиждат, обаче тя пък отричаше. После Ким Кардашиан пусна част от този запис, обаче той се оказа, че не е пълен хора. Значи ние тук се борим с всякакви неща, а питаме ли я на Taylor Swift? Само такива записи не пълни. Бих казала, че сега не е време да се решават междуличностни отношения. Аз съм съгласна с теб. Когато и да се кара, да се обединяваме сега. Аз съм съгласна с теб. Това СРС, ако дете не са знали, че ги записват, това води ли се като веществено доказателство? Не, не се признава в съда. Значи ето. Не. И това беше въпросът, кой казва истината, тя знаела ли, не е ли знала. Обаче гледате хора с какви неща се занимават, само да не се говори за вируса, да се говори за тях. Аз не знам. Повчвам да съм със смесени чувства към въпросния шоу-бизнес, който трябва да представим тук. Даже сега, като си погледнах към таблета, разбрах, че се сърдят и на жената на Идрис Елба. Започнахме с тях да разказвам, че тя е... Защо се сърдят? Защото на видеото, в което той обявява, че е тестван позитивно, тя била прекалено близо до него. Ей, сега го чета това нещо. Тя била прекалено близо до него и затова и тя се е разболяла. И пише, че за нея това си е било абсолютен съзнателен избор, защото искала да бъде до него, за да бъде с него. На видеото, в което той обявява, тя преди не е била до него, нали? Преди е се разберем. Ама тази снимка е правена месец преди това. Не е ли очевидно, че тази снимка е правена месец преди това? За друго видео става, Юли. Обаче замислите ли се в такъв момент как се отразява цялото това нещо на хората, които си нямат официална половинка? Примерно тук, що сте се запознали с някой, били сте на няколко срещи, още не е станало и не трябва да го наречем в ефир. Да. И как това влияе на тези отношения? Ами, Анди, рисковете на живото предаване. Така се е случило. Ако любовта е силна, ще продължи след това. Аз прочето хора нещо супер любопитно, че започват да си правят срещи по различните приложения. Аз ви споменах за Zoom, FaceTime и така нататък. И си поръчват храна един на друг. Като някакви такива жестове и куриер пристига и си носи храна или цвете или нещо. Така че просто се адаптираме. Но сега като каза как започва да откача въпросния шоу-бизнес, си мисля, че точно в този критичен момент ще се проличи много ясно кой изобщо е за този шоу-бизнес и кой е нормален човек и кой не е нормален, така че трябва много внимателно да наблюдаваме, защото след това ще трябва да се вземат други мерки, след като приключи всичко това. Аз съм съгласна от нещата... Да ги затворим. Не, хората, не знам, може би човек трябва да внимава на кого се дава популярност, особено на такива съмнителни хора. И ефте, според мен, той шоу-бизнес работи базиран на голяма част безумия, които си се забавляват някои хора на тях, други ги одобряват, така че съмнявам се точно това да се промени, но... Ма ние с това стигнахме до тук. Хубаво е хората изобщо да се замислят като цяло какво харесват, какво ни харесват, кои са им важните неща и защо подкрепят такива неща. Но това са други теми за друго предаване. Ето, всеки за всичко се замисля в това време. Ето, аз абсолютно, колкото и да се замислям, като видях Ноами Кембъл в това облекло, въпреки че е облечена по този начин, колкото я си замисля, не мога да кажа, че не ми хареса. Ти какво видя от Ноами Кембъл? Знам, че тя е вътре там някъде. Разбираш ли? И това някак си ми дава полет на душата, ако искате. Ей, друго какво?
сладко. Сега разглеждам Инстаграм и попадам на тази снимка от профила на Луиза Григорова Макариев. Те са празнували 10-тият рожден ден на сина на Мартин Макариев, нейният съпруг, страхотен режисьор. Аз съм фен. И са имали едно домашно парти. Като се замисля, че на 5 април и мен ме чака едно домашно парти. Някак си съм по-уражена. Майка ми на 2 април има рожден ден и самичка вкъщи. Не, естествено, важното е да сме живи и здрави. Да. Важно е да опазим всички близките си и ние самите, така че рождени дни ще има още. А може да си направим едно парти по някои от социалните мрежи и включваме се всички камерите. Няма друг начин, така ще бъде. Може да си направим едно. Миналата година, спомняте ли си по това време какво парти направихме за рождения ден на Анди? О, беше много хубаво. Беше 3 дни. Общо взето, но... Ами Анди... Ами това е, хора. Ние лесно можем да празнуваме тук рождения ти ден. Всеки заема едно кътче на студиото. И така, да. И си празнуваме. Аз бих била щастлива, да. Ще го имаме още малко време. Това е добре, защото ето виж, отложиха Европейското първенство. Ти съвсем спокойно можеш да си отложиш рождения ден. И така...